Защото най-великият дар на духовния живот, на вечния живот, който сме получили от Бога е това. Господ дойде, стана човек, живя като наш човек, във всичко подобен на нас, освен в греха, страда за нас, умря, даде живота си за нас, за да възкръсне и да даде възможност, като изпрати благодата на Светия Дух на всички вярващи човеци, които се присъединяват към църквата, да усвояват тук в този живот, да усвояват този най-велик дар и да го наследят за вечността. Скъпи брата и сестри, скъпи семейства, мили хора, шествието за семейството започва. Един много дълъг и труден път. Труден, защото всички застават срещу нас, защото ушки ние мразим, а всъщност се оказахме мразените. Не е просто нравствена деградация. Това е градация на отричането и отхвърлянето на Божия образ и подобие. Когато следваме пътищата на Бог, Божиите пътища, никога няма да сгрешиме. Това е истината и там е истината. Благодаря ви.